И тук мога да сложа материали, мога да сложа... Ако съм наел работник за един ден нещо да ми свърши, също не от моята система, навънка. Варя ги тия пари. Всичко, което обаче от моята система, е в оперативни разходи. И инвентар. Като инвентар, всички материали, които ми стоят на склад, всички готови продукти, които съм произвел и стоят на склад, всичко незавършено производство, което стои някъде из цеха и стои на склад. Тук в инвентара услугите трябва да се калкулират задачите, които стоят и чакат. И да се прави приоритети. Защо има този баклог, откъде идва, ще намерите чудеса в тези баклог. И FIFO никога не правите в услугите. Всички така правят, не? FIFO. First in, first in. Първо е най-лесно, второ не знаят защо. Справедливо. Справедливо може да има, но не сега. Тук няма. FIFO идва от хранителната индустрия. За да не се развалят продуктите. Обаче в услугите, какво да им се развали? Няма. Тоест правим приоритети. И тук идват две зависимости. Производителност. Разделете чистия си оборот на оперативните разходи. Този показател постоянно трябва да расте. Видите ли, че почва да пада, имате проблем. Забележете, че тази форма ми позволява нещо много интересно. Мога ли малко да увелича оперативните разходи за сметка на голямо увеличение в оборота? Чисто математически ми позволява, нали? По разходно счетоводство, дори по лин, не ви позволява да наемете допълнителен работник за някоя производствена линия. Никой няма да ни бере. На мен са ми дигали големи скандали с това нещо. Но повярвайте, понякога в едно производство, дори в услуги, един човек може да отключи страшно много капацитет. В производството това, класическия пример е зареждача. Много хора, които работят, стават да се взимат материали. И губят производствено време. Имам доказан пример, който отключи страхотна производителност. И още едно съотношение. Крайната обръщаемост. Пак чистия оборот го делим на инвентара. Тоест следим да не прекаляваме с продукциите, които купуваме и с готовата продукция, която стои на склад. Трябва да... Това трябва да пада обратно. Ми се стремим, тъй като се обратно позволява, ми се стремим винаги оперативните разходи да са надолу, инвентара да е надолу и оборота да върви нагоре. Това е стремежен. Като общо съотношение винаги трябва да е нагоре. Тук е по същия начин. Той не може да не върви нагоре. Да. Тук по същия начин може малко да си купим повече материали за сметка на голямо увеличение в оборота. Примерно не може да задоволим клиентско търсене. Няма проблем, купете си повече материали. О, много ще дигнем разходите. Добре, ще ги продаваме. Ако да, правете. Това е максималната обръщаемост, която сега ще дигнем след вашия интервенция. Нямам там да ви кажа, много рядко хората се навиват на оборот в счетоводството. Рядко компаниите се навиват да го смятат това. Софтуерът не ми е подходящ, това не било вярно. Много често ще видите във фабрики и счетоводители да управляват планиране на производство. Да, сте да ви направя един специализиран софтуер, който да е... Стига сте софтуер! Стига сте софтуер! Върши работа някакъв. Аз имам един софтуер проблем. Но той Димо, защото има софтуер за компания. Имам известен е такъв случай, това малко като вица не мога да звучи, но действителен случай в Москва. Фирма си купувала акцептора и сега Microsoft Business, т.е. ERP система, за да си направят, да си напишат счетоводството на нея, да я ползват само като среда за разработка. Софтуерите няма нещо лошо в тях, ще да ги ползват хубаво и да не са много скъпи. Масово не носи. Или там проект имаш по към 100 000 долара. 100 000 долара? Това за един месец, че ти го взимат в Microsoft? Милиони? Не,
смисъл проект, фирма да внедри артистична. Други въпроси? Става лечение. Добре. Ами... Много-много да благодарим на Влади за супер интересната и освен това и забавна презентация също времено. Ясно съм бил полезен, наистина да прилагат и скарат повече пари. Мисля, че много добре, така, много добре се връзва с философията на СТО всъщност. Да търсим здравия разум, да търсим нещата да се правят по смислен начин, същевременно да оценяваме таланта и потенциала на хората, да не ги третираме като цифри, защото това е наистина ужасно. Аз, за съжаление, непрекъснато съм гледала по такива примери, но много тъжно. Така че това ни е последното за този сезон събиране. От септември ще почнем отново, ще почнем с ново общо събрание, ще ви поканим всичките на нашето общо събрание на СТОС. И тогава ще трябва да решим точно как да се организираме по-добре, защото в момента всичко лежи на ентусиазма на мен и на Биляна. Къде е тя? Изчиствам. Добре, искам специално да я видите, защото тя всъщност създава специално тя е човек, който ги прави събитията и избира ти хубави картинки във Фейсбук, които ги виждате и така нататък. Но най-вече тя влияе много енергия за това да започнем отново да работим с ТОС. Само че в момента моделът ни е такъв, че обществото е на мускули, на ентусиазъм. И в септември трябва да го измислим някакси все пак да е на някакъв пазарен принцип, защото не можем до безкрайност да сме благотворително дружество, така да се каже. Така че ще разчитаме на вас да кажете. Всъщност много благодарим за даренията, които днес направихте. И се надявам, можем да продължим с този модел, ако той наистина работи. Ще видим, имам чувство, че така както го организирахме този път се получи по-добре. Но ви каним в септември да обсъдим, да обмислим как въобще да разширим тази мрежа, как да с членски вноси да го правим безплатни срещи, с какво, нали. Ще разчитаме на вашите идеи и ще ви пуснем мейли. Сега, който има време, да заповяда долу на чашка вино, да продължим да не по-малко плана да се говорим. Благодаря.